сега отново за любимия целулит. Не, че съм се справила, но все пак се боря и не се давам. Значи това са два масажора от Jumbo, струват няколко лева, просто нещо абсолютно елементарно. Той изглежда така, ама ще направя, че не забелязвам. И това е гуаша, което също е нещо супер елементарно, даже не знам откъде съм я взела. И се използва някакво масажно масло. В случая, каквото намерите за добре, може включително сами да си правите някакво базово масло с етерични масла или нещо каквото на вас ви е приятно, но по принцип всяко ще свърши работа. И последното нещо, което е прахосмокачката. Все пак всички тези неща имат и противопоказания. Значи масаж се прави само отстрани и отзад, където е самият целулит. По никакъв начин не се прави от вътрешната страна на бедрата. Изключително опасно е, там има вегни. Ето сега една моя приятелка какво си направи. Горе вижте. Като се е масажирала от вътрешната страна. Просто ужасно. Така че бъдете много внимателни. Има противопоказания, дори масажа има противопоказания. Сега в реалния живот всеки ден се мажа с някакво олио и минавам отдолу нагоре. Отдолу нагоре, така, отдолу нагоре, по където смятам, че е необходимо. Да, ясно е къде. Също може да се мине и с гуаша. Ето така. Абсолютно, от всякъде се минава с гуаша. И последното нещо, което е прахосмокачката, което друг път съм ви го показвала. Малко е шокиращо, обаче много ефикасно. Прахосмокачката също не се прави всеки ден. Значи може би примерно в началото през ден, после по-рядко, защото може да се натъртите, да си направите оттоци или нещо от този сорт. Напомням, че всичко се разкрива само отстрани и отзад. Никога, по никакъв начин от вътрешната страна. Това е абсолютно забранено, иначе ще се получи ето това.